Мозъкът ни обработва визуална информация 60 000 пъти по-бързо от текстовата. Оня ден намерих в мазето ето тази кутия и автоматично я сложих на рафта за прахове за пране. Обаче се оказа, че това е фугираща смес. Кое ме е подвел? Цветовата палитра, текста, много неща са ме подвели. Въобще не съм се замисляла. Автоматизма ми я е сложил на друг рафт. Ще ви дам още един пример. Това е снимка на ресторант. Това е снимка на друг ресторант. Вашето подсъзнание вече изгради два образа на ресторанти, нали? Само от сигналните лампички, които са в тези снимки. Бяла покривка, амбиентна светлина, луксозни прибори, красиви чини и другия ресторант.